Това е Добро утро, Бургас. Във вторник, датата е 11 декември. Все повече приближаваме към коледните и новогодишни празници и всичко вече е празник и по улиците и в домовете ни. Предполагам, повечето от вас направиха своята коледна предпразнична украса. Ние вече в студиото имаме такава, но сега масата на Добро утро, Бургас е оттрупана с прекрасни празнични сувенири. Кой ни ги донесе? Сега ще видите. Представям ви майките от движението на българските майки в Бургас. Започвам по реда, в който са седнали от тази страна. Мариета Кирова, Мадлена Костадинова е до нея и Радостина Димитрова. Зад всички тези прекрасни предмети, изработени от тях самите, които ни донесоха. Здравейте, кой ще започне? Мариета, всъщност първата връзка направихме с теб. Движението на българските майки прави един вече традиционен коледен базар. Да разкажем какво ще се случи, кога и къде. Здравейте! Ние от вече над 5 години правим всяка година коледен благотворителен базар и великденски благотворителен базар. 2 пъти в годината продаваме тези ръчно направени уникални сувенири в помощ на няколко институции, с които работим тук в града. Значи на 14, 15 и 16 ще бъдем в мола, мол галерия. Само веднъж го съобщаваме и повече няма да съобщаваме, защото нямаме право, но да кажем един от големите мола. Все пак, нека да ни намерят хората там на първия етаж, до големия супермаркет отпред, на един много красив щанд с всички тези ръчно направени уникални неща могат да бъдат купени и съответно да доставят радост на едно дете. Ще ги покажем наистина един по един, макар че нашите зрители вече виждат две от тези много красиви бутилки и още някои от предметите, но на мен ми се иска и един по един да ги показваме. Само да кажем още нещо за вас, може би да ви включим поред както сте седнали. Мадлена, колко сте и от кога съществува всъщност движението в Бургас? Значи движението в Бургас съществува около 6 години вече. Колко сме като бройка е трудно да се каже, защото имаме много съмишленици, които според възможностите се включват на всеки различен базар. Как си общувате? В социалната мрежа ли се създадохте мрежи, като повечето интернет, движения на майките? Всичко, което се случва в момента, се случва в интернет. Да. Това сме наясно. Там е основната ни трибуна за изнасяне на информация и на отчети, както и събираме, работим, комуникираме, ходим по домове. Всичко се изнася и публикува на 100%. Както и изработката на тези сувенири също са качени снимки, ако някой проявява интерес. Тоест човек може да си избере и в интернет, в социалните мрежи. Да, и да прецени дали ще дойде на място, да разгледа абсолютно всичко на живо или да си хареса просто да ни каже кое иска. Вие ще се свържете. Всъщност и координацията се извършва по интернет, в социалната мрежа, а самите предмети по домовете ги изработвате или имате работилничка някаква? Една част си ги работим по домовете, тъй като всичките сме трудово ангажирани с малки деца, но и голяма част се събираме събота и неделя в почивните си дни и работим съвместно. Имаме си малка работилничка, така да се каже, където всеки, който има желание да се включи, е добре дошъл да дойде, да работи, да ни помага, да се запознаем. Просто трябва да ни открие, това е много лесно. Да включим и Радостина. Радостина, а в направата на всички тези предмети, защото трудно е наистина да се каже колко сте в момента в движението в Бургас, тук колко се включихте в тази инициатива конкретно? В тази инициатива имате предвид за коледния базар? Да, или за тези предмети конкретно. Значи, включиха се изключително много момичета от Бургас. Някои от тях дойдоха просто като да помагат на тези, които са по-напред с майсторките. Много момичета, които не са от Бургас, също изпратиха неща. Тези неща, които са примерно квилинга там към банката, картичките малките от квилинг са изпратени от да показвам. две дами от Съжалявам, София. че така се... да.
тези камбанки. Сапунчетата, тези прекрасни картички, които са точно пред вас. Ето сапунчета имаме тук. Да. А тези невероятни наистина картички, просто не знам как са изработени. Квилинг се нарича техниката. Да. Те са много оригинални, миниатюрни, но много красиви и носят много радост. Какво ще да покажем така от дошло извън Бургас? Само една част. Тези картички, които са пред вас, също са... Тези картички, ето, много са красиви наистина. Много креативна уникално. Просто такива не може да се намерят в търговската мрежа, вижте ги. Книгоразделителите изкарахте ли? Има едни от тук тази уникални книгоразделители. Много красива. Да, с една специална техника. Да, ето зрителите да видят картичките. Сега ще покажем тези. Какво е това? Кажете нещо за тях. Книгоразделител. Значи техниката... Да се върнем към добрата книга. Да. Това като, освен красивия сувенир и с възпитателна цел, може да се каже. Какво да кажем за техниката? Аз не съм запозната с тая техника. Момичето, което работи, знам, че се използват някакви специални тампони, мастила, но е много оригинално и уникално. Просто трудно, на други места трудно може да се намери. Ето тук камерата може да покаже и тези тук сувенири. Нека кажем и за тях. Това са много красиви свещи, чини с надписи Merry Christmas. Ето ги. Изработени от момичетата, които са в Бургас. Тук са от бургазийки вече направени. Да, основно. Тук искам да покажа специално едно сърце, което носи много коледно настроение. Свеща зад него е същата по принцип. Да, свеща кореспондира с него. Да, верно, че са еднакви. Много красиви. Ще покажем и бутилките една по една. Те предполагам, че всяка година се изработват такива бутилки, защото те са много ефектни, винаги се харесват. Да, и интересен подарък е. Могат и да се ползват, нали, да се напълнят със съответно някакво питие и да се подарят на близки хора. Изключително оригинален подарък. Да, правят са. Между другото, тези двете бутилки са изработени. Те са много характерен стил. Има тази дама, която ги е изработила. Да кажем за тях нещо повече. Техниката е сега декупаж. Сега ще ги покажем. Ето тук синята и зелената. Едната е камерата ще ги покаже. 3D декупаж, такъв по-релефен. 3D има и модерни технологии, защото е леко обемно. Ето Марията ни показва. С художествен декупаж. Този Дядо Коледа. Това предполагам се харесва и на най-малките, и на най-големите. Тези бутилки миналата година просто не остана нито една на базара. Да, много са ефектни. Едно от най-купуваните неща. Изобщо всичките неща се харесват, защото са по-различни от масовото, което се предлага по сергиите и пазарите, и е изработено, както се казва, с много любов и с единствената идея да се помогне на децата в нужда, малко по-различните деца. Значи, един от домовете, за които събираме средства, момичетата казаха, е помощното училище в Бургас. Там са деца с средна степен на умствена изостаналост. Другия дом, за който помагаме, това е бившия дом Майка и дете. В момента се води дом за медико-социални грижи, вяра, надежда и любов. Там има, освен дечицата, които са изоставени при раждането или малко след това, има и доста деца с страхотни проблеми, увреждания. В момента не мога да цитирам всичките заболявания, но дома се развива в тази насока основно да помага на деца с увреждания. Директорката е страшно креативна и е направила чудеса от дома. За първи път ли работите с нея? Не, това е вече трети базар, в който средствата се отделят за... Значи миналия коледен базар, Великденския базар, който мина тази година, и този коледен базар, част от средствата ще бъдат отделени за тях. И другия дом, или не знам точно как се води, Център за обществена подкрепа, за който ще заделяме средства. Там са деца, които са изключително деца в нужда, или семейства, които по някаква причина не могат да се грижат за децата си за определен период, или деца, които са изведени, не знам точно как се е казано, семействата и са настанени временно там, но понякога ги извеждат само по тениска и по блузка. Така че използвам, ако позволите,
предаването да апелирам хората, които имат вече пораснали дечица и дрежки запазени, които не ги ползват, могат да отидат в този център, който се намира в Братя Миладинови. Мисля, че улицата се казваше Дрин. Номер 9. Значи те винаги имат нужда, защото винаги непредвидено се при някакви ситуации, с дечица. които пък винаги имат нужда от нещо. Четем в криминалната хроника, това обикновено са такива деца в риск. За съжаление, може би е добре, че те не публикуват снимки на децата, пазят тяхната анонимност. Но винаги има деца, които се нуждаят от нещо. Така че апелирам хората с добро сърце, винаги могат да отидат там. Директорката Мария Танасова е винаги отворена за всякакви такива добри идеи. Да, не създава усложнения, каквито понякога се създават от институциите. Не, значи, освен всъщност този коледен базар и продажбата на сувенирите, се опитвате и по друг начин да помогнете на децата. Значи, това е част от дейността. Всъщност, чрез базарите ние набавяме основните средства, не събираме кой знае каква голяма сума, защото може би народът е обеднял, както и да е, но по принцип тези пари, които се събират от базара, определяме, да кажем, в момента са тези 3 дома или заведения, институции, за които ги разпределяме, но през останалото време, когато ни кажат, че имат някаква нужда, отново реагираме, ако се налага, събираме пари между нас, дрехи или каквото им е необходимо. Да, всички вие сте първомайки. Ти лично колко дечица имаш? Аз имам само едно. Едничко имаш за сега. Мариета ти? Аз имам 2. 2 деца и Мадлен също 2 имам. Също 2 и всички майки всъщност в движението са с дечица, така че вие самите помежду си можете да набавите много неща, но наистина добавяме и тази покана всички майки, всички родители, които разполагат с излишни